Тук излезе една. Е, така и вас да трепат вашата мама да еба мръсна. Изроите да еба. Една излезе. Вас да ва трепате така живи и здрави, да ва мъчат някъде. Вас да ва мъчат така да ва трепат. Е, така да бейте вие. Що да не снимам? Аз съм сипназ, бе. Е, така вас да мъчат някъде да ва трепат. Здрави. И какво? Аз да мъчиш, не така да ва трепат живи, да ва фанат някъде да ва колат, да ва дерат. Да виждаш едно умре от живота или болно тук. Защото аз не мога да видя. Много лесно от дрепите. Ви доктори сте такива. Нали за това сте доктор, да лекувате, а не да трепите. Са видите хубаво ли сте хубави? Изруди. Рак да ва фане вас.